бяха моят 5-годишен чешмар. Добър ден! На майка си. Свалете очилата, кажете секс, най-хубаво изглеждат снимките, като кажете секс. Свали очилата, бе, младежа. И няма да пушиш в двора на гимназията, забранено. Ще хвани Христов, Бог да го прости и ще те побърка. Как да не те Как да не се Чакайте се нашите видими с каките не трябва. Чакай да не говорим по камерата. Нали разговор не записваш, нали? Записваш, не, Боже. Няма да говорим. Я да видим това къде е Лучка. Не, тя ще дойде с нас. Такова нещо сега три. Не чакай да се съблазняват. Следващата година всички ще бъдете юбиляри. Живейте и полезни. Така ще ви предстоя. Беше. Ти си редова. Откъде беше ти? Да, здравейте, момичета. Чакай да ви дам. Здравей! Много хубаво писание беше. Дълго, обстойно, много си паметлив бе. Неща, дето аз не си спомням. Аз ще припратя разни мейли. Много народ се спомни. Спомени за гимназията. Ама ти като си бил в края на парциалния, имаш много си дам. Арон 5 пъти ми се обадете. Арон къде е? Ами, от предишната среща аз тък му показах на съучениците. Арон преди малко го споменах. Това е якичка от преди 40 години. С нея ходихме на мантите. Снимайте я. Някой бъдетката, ако си пази, обаче аз не си я пазя. Не, аз си пазя джоба с униформата ни, аз знам. Ето дръмкаше на китара. До вечера да си жива и здрава на 93. Те ще ми свирят, аз ще те поканя на танц. Разбираш, няма да ми отказваш сега. Нищо не, ние само така казваме.
Да си живо и здраво. Плакала ли си и тогава? И тогава. Добре дошла. Няма да Сега преди да дойде Фили Седен Шлуков, имаше предаване за гимназията, прави с участието на... Аз съм сестра му. 70. Чакай, ела. Тази жена... Тази жена, ма чакай да се заведа пред твоя вид, там ще ви кажа. Тази жена, бачо Колю, вика, Желю, седа и гледам една снимка. И рева. И рева, а той просто варства. Няма да се поддържа. Летя от Холандия чак. От това бе пусти? Не, една година е след мен. Голяма скиорка беше. Затова и не сме 70-та. 70-та. Никого не мога да позная от моите. 65-та завършили, няма начин да се познае. Значи вие сте завършили. Така искам да се свирам. Почти нямаше да към вода, но сега вече всички са лица. Ти какво правиш? Аз съм много разкачено положение. При мен не е необходимо, защото аз по телефона давам разпорежданията. Тогава ги прави. Те са умни децата. И съм... Все пак. Мария. Къде са? Да не знае така да му 6, 7, 6, 8 вика. Аз не се спомня някой да е завършил с нас. Но така, няма проблем. Важното е да е списъка. Той не какво правиш? Бачкам се в Гея още. Гея. Хубаво, ти като си не си станал черен. За какво ти да ставаш черен? Ти трива черен. Ти като теляк. Защо? Това е руска памет. Тук всички хора бели, ти черни. А се вика донбаски минарники. Това са черни. Женец. Сега по твоя... Имаше хора, не свириха на гитара. Системата в България е такава, че всеки Много се радвам, че не виждам. Те бяха записали само ние тричките сме. Помните ли?
Много ме беше страх от вас, като влезахте. Трогата. Да. Трябваше много да знаете. Като Маргарет Тачър. Точно така ми изглежда. Защото един навидка каза, че навидка не ми навидка каза, че страх ме е да изпитам овса. Страх ме е да изпитам овса, защото не знам какво ще ми се яви. Така ли? Иначе разни деца, каретели Имам единици. Стари години се изгубих. Това ми е грешно. Това ми е псевдоним. А другите знаят, младите колеги. Теб те помня, да? Оксана! Всички помните си отдъхва. Това ще бъде разпространено по целия свят. Айде бе! Да се знае. Да се знае. Айде бе! Всички от моя вид събирам. Бачата се влиза вътре. Не се крие, сега ще ми снимат тук. Къде ще снимат? Ето бе! Айде сега. Много далече. Тя пък сега се изкипва. Не се криете, ето. Тя пък се изкипва, мале. Бяхме хубави. Както да ми приеми. Ами, трябва да си в списъка... Не знам кой е за първия випуск. И го питах Желю, Здравко е там. Давида Мишев. Ще видим къде идват още Бояни и Василия. Добре, да какво сега? Не е въпрос. Вино. Дади ли пари? Не съм. Че ли се беше на лева? Аз го казах. Пенка, Петранка, значи с Пепето Петранка си познаваме. И тя има друга конкуренция. Фамилията на жените, значи са... Да. Фамилията и физиономията. Значи имаше... Тук що го записих. Да. Ето. Пише ли тук някаква история? Кои са тия мада? Кои са тия мада? Последни са ви познати. Иванов, айде. Кой да знае Иванова, Магия? Ми така са ме написали в списъка.
сега ще търсим някъде някакъв парк, може би Симеоновата градина. Симеоновата градина е пред площата. С фонтани, ако има, сега ще видим дали има. Добре. Дано нещо да... Някой после ще каже. Стана и майката се крака. Вията сега трябва да помня. Айде. Да. Какво става сега? Кой? Трябваше да се сложа тук един пленов лист. Много е. Аз сега казвам година две. Ела при мен. 65-та година сме завършили. 65-та, брахме 64-та, значи Пейо. Къде е Пейо? Пейо в момента е в Русия. Много се извинявам. Може една снимка с паричето. Даже родители ще дошли. Може да дойдете първа. Особено майките им. Директорката може да донесе. Нали дойде? Ама това не е това. Тук е. Радно се също. Не може. Айде. Видяхте и Йовета се сетила някъде бъргака. Аз работя в Министерството и там се всички. Е хубаво, и става спокойно. Вие имате гараж. Ние си имаме гараж. Двора е заграден там. Списъка ли си? Не знам. Списъка ли си за палата номер? Колко часа? 9. Съжалявам. Аз раздавам. Не само като... Аз бях един ресторанта, която не... Да. Аз не мисля, че... Но този път в момента... Дай по-близко. Няма по-близо сянка, като... Не трябва да стоим на слънце, трябва да стоим въз тишина. Ама че дори сега, няма да... Виж, нали знаеш какво викат на английски? Believe the diagnosis, but not the prognosis. Там нататък божа работа. И тук нас се пита. Здравко! Ето за камерата. Жоро, само за момент. Ти получи ли ми имейл? Ето, казвам да, освен на Велю да направиш и на Ирина. Ами аз се питах Ирина, казахте колко да правя, тя каза, ти не един направих. Трябваше и на нея да... Хем го платих аз половината, че нещо бюджета. Чакай. Ники Гънчев ще каже, нека напиването започне сега. Какво ще правите селфи долу? Не знам. Те не се пускали горе. За 13 минути. Горе. 75 ти препани. Пани къдете? Може ли? Чакай. Ще ви дам бе. Здравко, няма да бъде. Нали има за нас? Да, давай. Айде да видим гимназия. Имат си и ги носят. А, снимат, не снимат. Добре.
Току-що. 77 година. Аз мога още да говоря. Добър ден на музейните работници. Вътре ръкопляскат. Да идем да видим защо. Здрасти. Беше и такова искаме. Искате, ама няма. София е голяма. Защото вече... Айде и ти снимай, айде. Той, знаеш колко снимки е наштракал? 7-8. Найде. 7. Не бе, и това искам. Това до вечера. До вечера на пазара ще да кажа. Това, който ви... А нашите са съвсем... Айде, елате. А нашите? Елайче. Да, че снимай ни с този iPad. Това е основният инициатор и реализатор на тази идея Мария Бенебенай, активният член на тази Няма. Ти почнеш да мислиш. Чакай да свършим. Идея. Музейна експозиция, където се опитахме да съхраним историята на нашето училище. И в този празник бъдете здрави и нека се радваме на общия резултат, който сме направили заедно. Благодаря ви. А след това в постоянната експозиция ще се намира в сградата на езикова гимназия Пловдив, така че когато желаете, ще дойдете, ще разгледате музея, ще си припомните любимите години, любимите учители и ученици. Винаги сте добре дошли. Езикова гимназия Пловдив, английската гимназия е вашият втори дом, така че вратите му винаги са отворени за вас. Заповядайте. Виж вътре да се намери по-късата.
И наскоро така споделих с приятелки, че за вашия вид специално спомени може би първия. Много чудесно и оттолкова. В постоянната екскурсия ще бъде в гимназия. Да. Защо има някой млад колега, може да се женя. Толкова привързано. На химията палата. 18-та палата. Ама ние бяхме първите, които бяха в палата. Да, бяхме в 6-та палата. Те бяха в 18-та палата, защото брат ми също беше, сам че той е от интересна е истината. Слушай, сега ти кажа. Аз викам, аз съм еди, която и чакам, няма да ме кажа. Чакай, слушай. Училище и там да седнете и да слушате да стане много плавно. Няма нужда. Абе, дай ли? Да, ние даже наши са събрали нищо, обаче Живка има! Я още веднъж да го изпеете. Няма да ви пея. Happy birthday. Happy Аз сте близки, аз се очудих, че не си има помага от помагателно. Чакаме резултати. Времето минава. Минава, да. Марса, да. Какво пускате на много комети? Кометите от Бургас до Созопол, да. Бургас до Созопол, от Бургас в Балабановата къща ти къде си? Сега виж, аз съм вътре, има една градинка така на по-високо дигнато. С едни масички, там съм.
оправдано. Станало, че хората ще се Кена няма ли? Ама да Кена си има. Така казаха. Винаги, когато се доведат следващото, всяка година той да чисти на всяка време, да ти кажа за всички. Това има два пъти болят и мишко. Който пъти се вълнува се ляда. Няма значение колко ще разберем. Така ли? Айде снимай. Да. Да, къде да гледаме? Към него. Меси, готово. Айде, дано. Стъпки с едни такова и как да не ги обичаш тия жени, бе, как да не ги обичаш. Всякъде ще ги обичаш, как няма да ги обичаш? Айде, че си празник, младежи. Стойте да гледате да се учите, бе, гледате и да се учите. Как Страшни разговори. Чак. С клетчица. А там има ли? Да, обясни на телевизията сега на кинокамерата. Колко години? 15-20 години. Повече от 15-20, ако не е повече. Това сърце колко е? Господин Кочев, как е да Кочев? Вика той не вика. Това е моя класен. Жив и здрав да си. Желю съм, аз другаро Кочев. Обърни се. Това е моя класен. От кой клас беше? Помниш, взехме Кирковска паралелка с тебе, защото направихме една градинка. Да, бе. Никога много се радвам да се видя. Всички починаха. И майка, и татко, и брат си. Стой малко да се направим снимки с теб. Здравейте, господин. Айде бе, къде ходиш? Къде си бе? Ама за кой? Не знам, аз се държа да Къде си бе? Да те види. Енета, извинявай, че прекъсвам, отиваш да взема албуми за всички. Може ли? Искам да поръчам.
Я викайте секс. Нека оркестър. Айде, здраве! Здраве! Снимат наша рука с Здраве! Айде вземи си вече нещо. Специално условие ще го правим. Ако пила червено вино с Неприятно са. Миньон каже, миньон хитро се казваше. И даже аз се спомням, че някакво... Нямаме аз тази снимка, значи. Ще ми я сканираш. Аз имам колко на бюрото ми се Айде да снимай до американката, айде ще се... Добре, че стана камерика. Отидя, айде ще отиди. Типа докато си... Няма, аз само ще мина.
е Желка Ненова, нашата учителка по физика. Помните ли? Как ли помните? Специален гости. Който специално дойде за тържествата тук. И тук е честит празник на всички добри хора. Бъдете живи и здрави. И като брежнеш и то да ти какво беше? Хай! Трябва да бъде директно. Няма да
голям за организиране на това събитие, защото то е плод на труда на много хора. Искам само да спомена няколко имена. Това е борда на Пелси Пловдив клуб, Иляна Леви, Випуск 88, аплодисменти за Иляна. Фани Василева, Випуск 75, аплодисменти за Фани. Мария Николова, Випуск 68. Мария Венева, Випуск 88. Неделчо Петков, Випуск 70. Ивайло Василев, Випуск 2006. Браво, ето това значи подкрепа от Випуска. Мариана Биберкова, Випуск 81. И май това са. Благодаря. Всички вие знаете колко е трудно, като си съберат 5 човека българи на едно място, да постигнат съгласие. Ние обаче успяваме в много отношения. Нещо повече, успяваме да работим заедно с училището и с училищното настоятелство. Аплодисменти за учителите тази вечер. При нас са госпожа Пенка Стайкова, директор на гимназията. Аплодисменти, защото това е първият директор от много време насам, който работи с нас и ви виждате плодовете на този труд. Ние имаме в момента виртуален музей, имаме и реален музей, плод на усилията на училището. Имаме един юбилеен албум, който е изключителен. И всичко това се дължи на съдействието между училището и всички вас. Аплодисменти! Аплодисменти и за нашите учители, които са ни учили преди. Нашите любими учители, поканени от вас. Аплодисменти за тях! И така, дами и господа, само за 2 кратки думи искам да дам думата на госпожа Пенка Стайкова. Това е един консенсусен директор, който постига съдействие между всички нас. Искам да ви приканя да бъдете още по-съпричастни към гимназията. Не само към съучениците си, към приятелите, да се сещате повече за училището, да идвате винаги, когато ви се прииска. Училището винаги е отворено за вас, така че когато и да пожелаете, когато и да сте в Пловдив, заповядайте. Ще видите, че езикова гимназия Пловдив, английската гимназия продължава да съществува, продължава да се стреми към най-високите върхове, така че да не се чувствате неудобно някой път да кажете: аз не завършвам английската гимназия. Напротив, тя ще продължава да ви дава повод за гордост, че сте част от нея. Сега само бих искала да кажа, че наистина положихме много труд съвместно с Пелса да направим възможен този юбилей, да направим възможен виртуалния и реалния музей за историята на езикова гимназия в Пловдив. След Балабановата къща експозицията ще се намира в гимназията, така че когато ви се прииска, можете да дойдете, да ни посетите, да разгледате. И винаги, когато пожелаете, може да посетите виртуалния музей. Искам да благодаря още и на спомоществователите. Голяма част от тях се намират в момента тук сред вас. Освен, че се намираме в палата номер 2 на Панаира, Международен панаир в Пловдив наистина помогна много. Община Пловдив, Виртуал Пещера, КЦМ 2000, НЕТ 365 Вискон,
45 направиха този разкошен годишник, който разглеждате в момента. Маджаро, Булдекс, Европът. Наистина, вие сте навсякъде и за това можем да разчитаме помощ на много от вас. Пожелавам ви здраве, приятна вечер и не забравяйте гимназията. Тя е вашия втори дом. Възпитано било да кажа благодаря. Благодаря. И искам да ви кажа нещо за утре. Утре от 11:30 играеме футболен матч. Чувате ли всички? Завършили срещу ученици. Футболен матч завършили срещу ученици. 11:30 училище Георги Бенковски срещу Селскостопанския институт се намира някъде. Било в съдебния квартал някъде. Съдийския квартал. А иначе от 10 часа в кръчма Сандо зад военна болница се сервира бира с кимбе чорба. И оттам се тръгва. Футболен матч завършили срещу ученици. До утре!